and police should exercise restraint. That's exactly what I said, and I would repeat that to anybody if they really want to. So. Полиция, първи го оръжие! Първи го оръжие! Полиция, първи го оръжие! Полиция, застани! Раста горе! Полиция, раста горе! Раздан! Той полиция! Едем горе! Стой, полиция, раста горе! Полиция! Едем горе! Брата! Боли глава. Ти им два стрелян до боли коня.